Здравейте, когато дойде време за смяна на маслото, светва един датчик, както всички знаете, в червено, така наречената вълшебна лампа на Аладин. След като сменим маслото, е време да анулираме и датчика, за да не свети и автоматично да излезе следващия период за подмяна на маслото. Ще ви покажа как става. Чипчето, където дава контакт, без да палим колата, натискаме старт бутона и тук излизат всички други неща, които е сигнализирала от системата. Изчакаме да изгаснат лампите. Може да отнеме малко време. При всеки автомобил е различно, зависи колко грешки са натрупани или какви проблеми има. Задържаме бутончето за анулиране на километража. Докато се появи ето този знак, който искаме да оправим. Тук датата е 11.23 година. Тогава е подлежало на смяна това масло и трябва да се анулира датчик. Бутончето на бордовия компютър. Задържаме. Автоматично излиза следващата смяна на маслото. 35 000 км, март 26 година. Общо взето бързо и лесно, но да не дразни окото, трябва да изчезне червената вълшебна лампа. Лек ден!